Ето, приятели, в Лом си имаме кола на Ела. Тук пред моя офис спря една госпожа от град Лом, която вече кара колата на Ела. И аз съм щастлива, че се занимавам и ползвам продуктите на Елар, защото един ден и аз ще имам такава кола. Вие, ако искате, може да дойдете в моят магазин на пазар в град Лом, срещу спирката на автобусите, и да направите своят избор. Но да знаете, че ето тук се намирам до 12-етажния блок в сградата на общинския пазар. Но колата, която кара тази приятелка от град Лом, е прекрасна. На Елар пише си Елар колата. Е страхотна, виждате я. И можете да ми се обадите, да питате как може да имате такава кола. Аз съм готова да ви обясня как може да изкарате и допълнителни доходи с немската компания Елар, и как може да си помогнете за здраве на вас и на вашите близки, познати, приятели, и да сте винаги във форма, да сте щастливи, че ги ползвате тези страхотни уникални продукти.